Здравейте, аз сме Джули WWE53 и сега ще ви покажа мой филм. Звука добре ли е? Това не е звука. Е така добре. Мисля. Джунгабол. Добре. За да сме наясно за делото, този, който скочи и ми щупи ребрата, се нарича викач. Странно, спомням си, че ти много викаше "Оу, далака! Оу, далака!" Той беше. Викачът пази коша и може да те нападне по всяко време. Има и басейн с пирани, железни шипове и играчи, които те съркват в гърдите при нарушение. Няма ли змии? Само в продължение. Да, пускаме ги от балкона. О, велика игра. Тя превръща момчетата в истински мъже. Тези шипове превръщат мъжете в жени? Това е само стар мит. Обличайте се. За какво? Ще тренираме. Вие сте отбора срещу остров Кипи-Кипи за Джунга купата. Ние сме в отбора, станала е грешка. Да, никога до сега не сме били в отбора. В Чикаго не ни избираха. И избираме Роберта. Ей, блузата прави ли ме дебел? Лови чистача. И не само в спорта. Не сме играли на криеница. Криехме се, но никой не ни търсеше. Бяха 2 самотни дни зад сметището. Сега ви избраха. Дори сте капитани. Капитани? Кралете винаги са капитани. Вие избирате играчите и всичко. Ще имаме ли шапки? Ще караме ли кораба? Не на кораба, а на отбора. Кралско съвещание. Аз искам да съм морски капитан. Да, знам и аз. Но какво мислиш за джунгабола? Знам, че звучи опасно, но трябва да играем. Може да сме много добри, а да не знаем, защото никой не ни е дал шанс. Така е. Не сме по-слаби от другите. А и Мейсън подава като някоя стара баба. Ще играем. Добре, Мейс. Благодаря, че повярва в нас и ни взе в отбора. Дано и ти си в него. Да тренираме. Добре, на линията. Толкова е хубаво да избираш, не да бъдеш неизбран. Да, но някои играчи са страшни. Ако не ги изберем, може да загазим. Спокойно, Бум. Ще разплача тези момиченца. Мислите, че сте достатъчно добри, за да играете джунгабол? Знаете ли как ни наричат на Кипи-Кипи? Казват ни острова на неудачниците. Да, благодарение точно на вас. Как ви се струва това? Според мен е злобно. Говорих на тях. Опитвам се да ги надъхам и мотивирам. Не ни трябва надъхване. Не сме били Кипи-Кипи от 20 години. Покажи им гнева си, матута. О, страшен гняв на Еци. Добре, Мейсън, твой ръце. Мой човек си, но имаш само един шанс. Аз бих се завъртял по часовника, но нищо. Момчета, край на тренировката. До обед ще изнесем списъка. Не е честно. Не сте видели всички. Кратко, Мейсън. Ти си избран. Да, в отбора съм. Да те яд, макума. Има ли някое място, на което можем да покапитанстваме? Първо трябва да свършите нещо. Всичко ли трябва да вършим ние? Добре, аз ще избера мажоретките. Не дей, ние управляваме този остров. Бум, момичетата чакат, значи не сте излизали с крал. Днес е вашия ден! И серпентина!
Трябва да тренирате по-упорито, кралю. Не е възможно, Мейсън. За първи път съм част от отбор. Нищо няма да ме спре да взема купата. Събудете се! Да не мислите, че на кипи се излежават? И раменете, и раменете, и раменете. Точно така, точно така. Бумър! Ние тренираме за големия матч. Ще се включиш ли? Аз също тренирам тук. Добре, дами, аз ще викам, а вие ще танцувате. Хайде да видя чука в канша. И кипи, кипи, клъц. Кипи, кипи, пръц. Давай, бума! Момчета, съберете се. Ето как ще действаме. Мей има хубава стрелци. Матукайстан, нападатели, аз съм викач. Момент. Аз съм викачът. Не, ти си мажоретка. Щом аз тренирах с отбора, аз ще съм викач. Аз съм капитан и мога да бъда какъвто искам. Да не говорим, че аз съм спортистът в семейството. Как стигна до този извод? Нали всяко лято получавам спортни травми? Ето как. Аз пък получавам гъбички да те ядат. Първо на първо, гадост. Второ на второ, не ходи в двореца, бос. И трето... Да, бом, схванах, но има само един викач и тъй като аз съм сериозен, а ти се ли гавиш, съм аз. Чухте ли? Ето как капитан Брейди изсмуква забавлението от играта. Най-после съм част от отбор и няма да играя с губещи. Имам новини за теб. Не съм губещ, а скатавка. Скатавката не губи, значи съм победител. Скатавам